Намираме се в Академията на LG на Цариградско шосе, номер 115. Тук са изложени последните достижения на климатичната техника от LG. Имаме изложбена зала, в която всички уреди са подвързани и работят. В смисъл, клиента може да си ги види в действие. Има и зала за обучение на обслужващия персонал. Всичко, което виждате тук, е готово, за работа. Готово за работа. Да преминем към интересната част, зоната с VRF-ите. Това е външно тяло на VRF система LG. Отворена, за да се види какво съдържа вътре. Имаме компресори с хладилна част, управляваща и силова електроника. Отгоре имаме всички тела, с които може да работи VRF системата. Едностранна касета, таванно тяло, канално тяло, 4-странна касета, 4-странна касета по-малка мощност, канално тяло с нисък напор, тук имаме VRV 8 коня. Тук имаме отворено и вързано тяло. Мулти с няколко вътрешни тела. Тук са обикновените сплит системи с различни видове вътрешни тела. Тук имаме различни контролери, чрез които може да се вържи системата и да се управлява през интернет, наблюдение и мониторинг. Компанията LG наблегна много в последните няколко години на централната климатизация и големите машини. Въведоха всички последни технологии
в хладилната част и електрониката. Изработват едни от най-добрите като качество машини на много конкурентна цена. Тук имаме симулативна система, за да се види как работи едно външно тяло на VRF системите, какво съдържа. Тук имаме ахобокс за топла вода, който може да се върже към VRF система и едновременно с отоплението или охлаждането на сградата да ви произвежда и топла вода. Тук имаме водно охлаждано VRV. Тук имаме рекуперативен блок с вградена канална машина, с който блок се решава охлаждането, отоплението и вентилацията на един обект или една къща. Рекуперативният блок засмуква мръсния въздух от къщата и го изхвърля навънка, като в блока мръсният въздух отдава топлината си на входящия свеж въздух и по този начин топлината от къщата се запазва и не се изхвърля навън.